Следващия модел е ето такава оверсайз рокля, която е малко по-дълга, някъде под коляното отпред, а отзад е до средата на прасеца. 25 евро на 17 евро. Един модел офис рокля от Punto Milano в цвят бордо и в черно. Класически модел, изчистена рокля, подходяща е за офис и за ежедневие. Отпред има цепка. Цената е от 35 евро на 25 евро. Една рокля в бордо, която е къса, с плесе и копчета, тип риза рокля. Намалението е от 39 евро на 25 евро. Два цвята, тъмно-синьо и зелено. Малко под коляното е дължината, отстрани има цепки. Цената е в момента от 45 евро на 30 евро. Една много интересна рокля от плътно трико в горната част, а в долната част е ризен плат поплин. Намалена е от 70 евро на 40 евро. Това е една по-екстравагантна рокля с два различни ръкава и тази част е от лак, а цената е от 70 евро на 35 евро. Рокля от плетиво, свободна кройка в комплект с колан, 30 евро на 20 евро. Дълга черна рокля, която е с интересен ръкав, има цепка на ръкава. Алото е с копчета, 40 евро на 25 евро.